Здравейте, аз съм Крис. Тук наистина е доста светло. Темата на това, което ще говоря днес, е доброволния корабокрушенец. Затова искам да се пренесем през 1951 година в едно малко френско крайбрежно градче на име Булон-сюр-Мер. Тогава се случва едно от най-големите корабокрушения в историята на Франция. Един от свидетелите на това корабокрушение е френски учен доктор Ален Бомбар. Той също така е биолог. Той става свидетел на огромното корабокрушение и въпреки, че целият екипаж на кораба са били на спасителни лодки, всички 41 човека са загинали. Причината не е била макули или природно бедствие, нито лудост. Причината е била липсата на храна и вода. След това събитие, което разтърсва доктор Бомбар, той решава да направи кратко проучване. Колко хора годишно загиват от корабокрушение? И то от липсата на храна и вода. И открива, че това са 200 000 души. 51 година 200 000 души годишно загиват поради липса на храна и вода в открити води, въпреки че са на спасителни лодки. Това разтърсва доктор Бомбар. И той решава да посвети живота си на това да намери решението на този проблем. Как може моряк, който попадне в спасителна лодка, да оцелее повече от 2 месеца в открити води без никакви запаси? Въобще има ли такова решение? Той прекратява всички досега негови проекти и се залавя само върху това. Взима проби от всякакви морски създания, всякакви води и организми, които са в моретата и океаните. И една година по-късно, след като е направил хиляди опити, той успява. Той основава една теория, която нарича лехеретик. Съжалявам, моят френски не е добър, но би трябвало така да се произнася. И тя представлява следното. Нашето човешко тяло, за да функционира нормално, се нуждае от вода и от храна. В открити води, естествено, тези наши жизненно важни компонента не може да бъдат добавени. Но всъщност той намира начин. И неговата теория гласи следното. Солта е жизненно важна част от нашето тяло. И ние имаме нужда всеки ден да приемем сол средно около 10 мг на ден. Което означава, че касаещо водата, ние можем да пием солена морска вода в определени малки количества, които могат да бъдат жизненно важни за нас. А относно храната, има достатъчно риби, които са богати на витамини, които могат да ни предпазят от всички болести като скорбут, които са най-често срещаните сред моряци. И ако тези риби се пресоват и от тях се извлече сока, той също може да стане годен за пиене, или кашата, която се получава, също е богата на витамини. Звучи гадно, но помага. И така, теорията е на лице. Но реално, за да може тя да стане истински научен документ, той има нужда от нови лабораторни изследвания. Професионални лабораторни изследвания. За негово нещастие и най-вероятно голямо чудо, Френската академия на науките, както и всички други френски научни организации, отказват финансиране на неговия проект. Те смятат, че теорията е налудничева и смисъл в нея няма. Това обаче не сломява духа на доктор Бомбар. Той вярва, че неговият труд има потенциал да спаси хиляди жертви в следващите години. И тогава осъзнава, че всъщност има начин как да докаже своята теория. И единственият начин той да докаже своята теория е ако сам мине през нея. Ако сам изгради тези обстоятелства, тези условия, в които той да е корабокрушенец и да оцелее повече от 2 месеца в открито море. Хората, когато разбират за неговите намерения, го смятат за полудял, смятат го за самоубиец. Той се превръща в сензация, но сензация, на която се подиграват. Това обаче
не е важно за доктор Бомбар. Картината на бедствието е все още в главата му и е време за действие. И така, на 25 май 1952 година в Монако, доктор Бомбар е изпратен от малка група на пристанището в една 6-метрова спасителна лодка. Заедно с него е неговия приятел и единствен научен застъпник на теорията, доктор Джак Палмър. Техният план е следния. Тръгвайки от Монако през Средиземно море, минават под Испания и прекосяват целия Атлантически океан до Америка. И така те тръгват. Доктор Джак Палмър обаче само 20 дни след тръгването се отказва и слиза в Испания, на брега. Това отново разтърсва доктор Бомбар. Какво ще прави? Той решава да продължи. И така сам, доброволният корабокрушенец, започва да прекосява Атлантически океан. 9 месеца по-късно. 23 декември 1952 година. Доктор Бомбар вижда фаровете на малко крайбрежно градче в Америка. Когато той е акостирал, нямал сили дори да стане, но е трябвало да извърви 2 км до най-близкия полицейски участък, за да съобщи за пристигането си, понеже тогава медия нямало. Те не очаквали той да дойде наистина. Но той успява. Свалил над 25 кг и пропътувал над 2600 мили, доктор Ален Бомбар, доброволният корабокрушенец, стига американски бряг. Неговата жертва променя радикално представата на хората за оцеляването в открито море. И неговата жертва помага и вдъхва кураж на хиляди корабокрушенци след това и до днес. Той оцелява изцяло, хранейки се според своята теория. Той намира решение на проблем, който вижда. Той е доброволният корабокрушенец. Той решава да докаже своята теория, като минава през нея и успява. Днес ние се сблъскваме с друг проблем. Знаете ли, че за последните 10 години хората, напуснали България да живеят и работят в чужбина, са 200 хиляди. И аз като млад човек да виждам как приятелите ми заминават и никога не се връщат, е тежко. Трудно е. И това е проблем, с който се сблъскваме в момента. Така че е време за действие. Време е да направим нещо по въпроса. Време е да бъдем доброволните корабокрушенци. Ние не сме бъдещето на България. Ние сме настоящето. И съм сигурен, че всеки един тук в тази зала е бил в ситуацията на доктор Бомбар или в момента е. Никой около него не вярва. Специалистите го смятат за полудял. И въобще няма никаква подкрепа. Време е да станем доброволните корабокрушенци. Да, ще бъде трудно. Да, ще има риск. Да, може би хората, които в началото са почнали с нас, може да се откажат по пътя. Но когато успеем, хората ще знаят. Така че ако имаш някаква теория, и по теория имам предвид купнеш, мечта, проект, организация, каквото и да е нещо, в което вярваш, ако имаш теория, единственият начин да я докажеш е сам да минеш през нея. Ако вярваш, че знам ли, България е корумпирана, тогава стани честен политик. Ако смяташ, че бездомните хора заслужават покрив, построй приют. Ако вярваш, че бъдеще в България има, докажи го.
Сигурно си мислите, че на мене ми е много лесно, защото аз съм млад и нищо не разбирам от живота, но повярвайте ми, имал съм достатъчни поводи да избягам далеч. И щом това малко момче, което се страхува да излезе от вкъщи, защото три пъти е пребивано посред бял ден в центъра на София, докато майки си разхожда децата и младежи се шегуват, когато то викаше за помощ. Щом той, това момче, може днес да седи пред вас и да ви казва, че поколението не е загубено и най-доброто предстои. Повярвайте ми, така е. Бъдете доброволните корабокрушенци. Благодаря.